Здравейте на всички, здравейте и добре дошли. Аз съм Стилиян и днес ще си поговорим, както сте видяли от тъмнела и заглавието, ще говоря за Епстейн файловете. Това е нещо, което ме впечатли много, нещо, което наистина не очаквах да се случва с нашия свят и съм, меко казано, потресен. И нещата, които виждам вътре в тези файлове, ме изумяваха толкова много всеки път, че забавях това видео. Сценариите, които си писах, бяха сменяни 4 пъти, само защото нещата се обновяват със всеки един момент. Реших в момента да предоставя най-скандалната информация, нещата, които, честно казано, се надявах да не бъдат истински, а само конспирации, но всяка една конспирация в крайна сметка се оказа вярна. И нещата не вървят на добре. Доналд Тръмп, от човек, който аз харесвах, премина към точно обратната страна. Човек, на когото не може да се има доверие и честно казано вече се замислям на кого може да имаме доверие. И след като виждам, че България е спомената повече от 260 пъти, точно за това ще се говорим и днес, не само за скандалната част с това, че се ядат деца, което е просто неописуемо е. Колко зъл е света, още повече колко сбъркани мозъци имат милиардерите. Надявах се да се шегувам, но нещата, които сега ще говорим, са истини. И с оглед на всичко това, което се случва, и като знаем, че това е глобален проблем с трафикът на хора, мога само да кажа, че щом една държава като Америка, толкова голяма силна държава, има толкова голямо ниво на корупция, толкова много скрити неща, мога само да ви уверя, че нашата страна не е близко да се оправи. Наистина, просто гледайки това, което се случва, мога просто да си Тоест, гледайки това, което се случва, аз самия не мога да си представя колко още скрити неща има, за които ние изобщо не подозираме, че се случват. И наистина, това видео го правя за да мога да отворя очите на повече хора, надявам се. Ако някой от вас не знае кой е Джефри Епстейн, ами това е човек, който е педофил. В крайна сметка. Човек, който се изкарвал парите по много лош начин и то с, както споменах, трафик на хора. Днес ще поговоря не само за хората, които са ходили на неговият остров, на този остров са случвали ужасни неща. Някои от хората ще спомена точно сега. Бил Гейтс, Стивън Хокинг, човек, който е научен гений, е бил там и е правил някои неща с малолетни момичета, което е ужасно, наистина. Не можеш да си го представиш. Бил Клинтън, бивш президент на Съединените американски щати, но Бил Клинтън, да, ние се го знаем от преди, нали така? След това имаме принц Андрю. И знаете ли какво? Както казах, в България нещата може да не се променят. И знаете ли защо не може да се променят? Няма нито един осъден за това, което се е случило. Няма нито един човек, който наистина да е получил заслуженото. И Доналд Тръмп даже казва: айде стига толкова, нека да продължим да си насочим вниманието към нещо друго. Няма как да си насочим вниманието към нещо друго, след като тук и ти попадаш вътре и много други хора. Даже Илон Мъск е писал имейли на Джефри Епстейн за това кога ще има партията на острова. Илон, нали ти не беше там? Нали казваше Тръмп е там, Тръмп е там. Всички са там. И знаете ли какво? Да, срещу Тръмп съм. И има един много голям проблем. Вече няма за кого да бъдем. Или сме за Демократическата партия, която бута диги, както видяхме през кампаниите на Харис, или сме с хората, които бутат Джефри Епстейн. Все пак излязоха файлове, които показват, че Доналд Тръмп лично е финансирал Джефри Епстейн. Самият Доналд Тръмп даже казваше, че той е приключил отношенията си с Джефри Епстейн много отдавна, а всъщност виждаме имейли през 2017 година, когато той е спечелил изборите и Джефри Епстейн му пише congratulations, т.е. поздравления. Вау, това са приключили отношения. Със сигурност. Някои от вас сигурно ще си кажат: о да, това
Това е просто уважение един към друг. Точно така. Уважение. Един друг си пазят гърбовете, сигурен съм, по един или по друг начин. Така, нека да започнем с първото нещо, което искам да засегна в това видео, а то е България. Какво има България? Защо България е спомената? Не съм видял точно по новините какво говорят. Видях, че говорят, че България е спомената много пъти, но не съм видял точно какво казват те, но съм сигурен, че не са показали истината, която аз тук ще покажа. Така, нека да видим какво пише в този имейл. Здравей, Джефри! Току-що се върнах от София, България. Изкарах си страхотно и направих уникални контакти с агенции, които биха искали да работят с мен. Аз ще ги представям в Европа на различни модни състезания. Много добра сделка направих с агенцията, която съм пратил отдолу. Кажи ми какво мислиш за нея. И все пак е оставил линк. Ще ги погледнем с Жан Лук и така ще разберем кои би искал да пратим към Ню Йорк. Все пак на всяка една от тях мечтата им е да отиде в Америка. Поздрави! Даниел. Опитах се да посетя сайта, но не успях и затова се опитах да намеря агенцията в Instagram. Там намерих самата агенция, така че все още работи. Не знам как, но все още работи. И ето я Instagram страницата на тази компания. От този имейл разбираме, че в България идва неговият пратеник, скаут, Даниел Сеят, и с тези имейли той просто потвърждава, че се свързва с модни агенции, естествено, за да ги пращат навсякъде. Ако не знаем кой е Жан Лук, който е споменат тук в този имейл, Жан Лук е френски моден дизайнер, който съвсем случайно умира през 2022 година, след като се е обесил в затвора. Това много добре прилича на един друг случай от 2019 година, когато Джефри Епстейн уж се беси в собствената си килия. Така, продължаваме напред с следващият имейл, който е от 2010 година и започва така. Здравей, Джефри, как си? Как ми е на пътуването ти? Искам само да кажа, че работя върху едни нови кандидати. Това е една от тях. Нямам снимки на другите все още. Не можем да видим снимките, които е пратил, но това е доста зле. Така, в следващият имейл от България, между Джефри Епстейн и неговият скаут Даниел Сеят, виждаме това. Джефри Епстейн пише: чувал ли си нещо от Луиза? А след това Даниел Сеят отговаря: здравей, Джефри! Аз съм тук с принцесата. Тя ме покани, за да се видим с хора от правителството. Луиза изобщо не съм я чувал, но ще я потърся. Поздрави, Даниел. И самото съобщение започва с думите: здравей от България. Не знам откъде да започнем. Коя е тази принцеса и кои са тези правителствени работници? Всъщност, този имейл е пратен през 2012 година, 22 октомври. Можем ли да се замислим кои могат да бъдат тези лица? Ще оставя на всеки един от вас сам да си направи преценка и заключение за това. Нека преминем към следващият имейл, свързан с България. В следващият имейл виждаме разговор между Джефри Епстейн и Даниел Сеят. Отново, в него пише: това беше много забавно. Имаме ли нови? Защо не ми звънеш към 7? И след това Даниел Сеят отговаря: аз съм в, не знаем точно къде, България. И ще се върна други ден. Ще се опитам да ти се обадя и да уредя някои неща от тук. Какво е правил от България, как го е правил и защо го е правил, не мога да кажа. Това бяха имейлите за нашата страна. Да, това беше може би най-интересната част от това, което аз съм проверил. Да, не бяха много, но все пак това, което виждаме, не е малко. Правили са се връзки с хора от правителството, за да могат да се взимат момичета от нашата държава и да се карат към Ню Йорк. Да, нормално. Всяко едно пораснало момиче, което е модел, иска да отиде в Съединените американски щати и да постигне мечтите си. Защото за тези времена мечтата наистина беше да отидеш в САЩ. И да видя това как те се възползват от желанието на тези малки момичета, изобщо не е добре. Така, преминаваме към втората част, която споменах в началото на видеото и сте дошли заради тъмнела. Яденето на деца. Това е наистина много страшно и в началото беше един голям мит с Пицагейт и всичките тези неща. Но в крайна сметка се оказаха верни. Аз ще разгледам най-важните неща, за да не ви губя толкова много от времето, защото с по-малко може да се разбере всичко. А ако има нещо, естествено ще го добавя в следващото видео.
Та така, нека да започваме. В първият имейл има: Арагон получи имейл от някого, свързано с 7 видеа, в които се вижда как Джефри Епстейн сексуално насилва дадено момиче и локацията на 2 изоставени момичета, които са погребани в Зоро Ранч и са за продажба за 1 биткоин. Имейлът е имал валидна кредитна карта, за да може да се плати сумата. От този имейл разбираме точно какво е правил Джефри Епстейн. Не мисля, че има човек, който си е мислил, че не са се случвали такива лоши неща там. Даже има документирани случаи на жени, които казват, че са били изнасилени от Джефри Епстейн или негови съмишленици и са били насилвани да родят плода, само за да може да им бъде отнет. А защо им бива отнет, ще разберем в следващия файл, който е доста потресаващ. Този имейл е от Франсис Дерби и заглавието е Джърки. Джърки е сушено говеждо месо. От тук нататък ще го наричам джърки, защото е по-лесно и просто спестява много повече време. В този имейл, който е изпратен до някого си, не може да видим кого, защо ли? В имейла пише: толкова много исках да усетя вкусът на джърки. Джефри Епстейн каза, че ще започне отново да яде нормална храна отново, за да може да спре да яде толкова много джърки. Не съм чувал хората да имат някаква привързаност толкова много към една дадена храна и да имат толкова голям проблем да започнат да дадат нормална храна. Плюс, че говеждото месо не е ли нормална храна? Нека продължим с имейла. Докато казвам това, имам 6 турби от него на долният етаж в фризера за следващото пътуване. Кой замразява джърки и защо го пазиш за следващото пътуване? Тоест, какво е толкова специалното за едно джърки? Наистина, не разбирам. Ако е нормално месо, говеждо месо, т.е. не би било толкова важно. Аз вярвам, че ще е достатъчно, за да го издържи през този период. Ако имаш други въпроси, задай ми ги. Благодаря ти, Франсис. Франсис ще го видим няколко пъти и този човек принципно е като готвач за тях. Той готви това джърки. Защо замразява джърки, наистина не мога да ви кажа. Нека да продължаваме напред с още по-странните имейли. В този имейл нещата стават доста по-объркани. Ако не сте ми вярвали, че ядат деца, тук ще ми повярвате. Преди да започнем с имейла, искам само да кажа 2 неща. Първо, защо са яли деца? Защото, поне доколкото съм чел с тези сатанински ритуали, които те са правили, по принцип идеята е да живеят по-дълго. И са пили бебешката кръв. Има видео, в което една млада мадама крещи за това, че не е била наясно за тези неща, които те правят, че убиват хора и пият тяхната кръв и ядат техните останки. В този имейл може да видим неща, които са меко казано страшни. Имейлът е озаглавен крема сирене бебе. Има толкова много бебета там, а толкова малко плодове с крема сирене. А отдолу, не знаех, че крема сиренето и бебетата са на едно и също ниво. Знаете ли какво усещам? Тези имейли са подредени по някакси по един и същ начин. Сякаш всеки имейл започва съвсем нормално, след това казват страшното и гнусното и след това го приключват по някакъв съвсем нормален начин. Нека да продължаваме към следващия имейл. Този имейл е изпратен към Джефри Епстейн през 2012 година и пише: благодаря ти много. Вие всичките просто построявате основата тук. Ние толкова много се радваме и говеждо джърки уникално вкусно. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. Обичам те. Честит ден на благодарността. Точно тук можем да видим един интересен патърн. Един интересен начин, по който всеки един имейл е структуриран.
Всеки един имейл е структуриран по един и същи начин. Както тук можем да видим, самият имейл започва съвсем нормално с "Благодаря ти много". Започва съвсем нормално. В средата на имейла се казва важната част: Beef Jerky Delicious. Тоест, сушено телешко, супер вкусно. И след това продължаваме с отново "Благодаря ти, честит ден на благодарността". Защо това се случва? Мисля, че са инструктирани да говорят по този начин, за да може никой да не ги забележи. Аз не разбирам защо едни милиардери ще бъдат толкова въодушевени за едно сушено говеждо месо. Аз мога да ви кажа, ако бяха толкова въодушевени, все пак могат да излязат да отидат да си купят или най-малкото могат да платят някой, ако не искат да излизат. Естествено, могат да платят на някой да отиде да им купи. Защо трябва те самите да си дават един на друг и какво е толкова специалното, че толкова много имейли да са пращани? Потърсих даже информация дали има дадени снимки на Джефри Епстейн, който да яде джърки. Защото, например, ако влезете в моята къща и аз харесвам да ям много, не знам, много месо, може би ще откриете в хладилника ми месо, може би ако се снимам всеки ден какво ям, може би ще виждате много месо, но тези хора, свързани с Джефри Епстейн, пишат толкова много за beef jerky, т.е. за сушено говеждо месо, а всъщност никъде не виждаме такава информация. Доста объркващо, и ако някой от вас ми каже, че просто обичат говеждо месо, не ми се вярва. Не може толкова много имейли да бъдат за това. Така, продължаваме с следващият имейл. Този имейл е даже не знам как да го коментирам. Стив се нуждае от 6 до 8 аунца порция от джърки. Това са около 200 грама. Дадох ти цялото джърки, което имахме. Около 1 килограм. И стигна за половината от времето, за което трябваше да стигне. Аз чувствам, че беше по-важно да имаш повече джърки, за да ядеш във времето, в което мен ме нямаше. Моят план е да направя повече, преди да си тръгна за Лос Анджелис, и една част от тях ще отиде за Стив и другата ще е за теб в Лос Анджелис, когато пристигна. 6 до 8 аунца са около 200 грама. 200 грама месо, то бебето, ако се замислим за едно бебе, те няма да му ядат главата и врата. Предполагам, че месото горе от едно бебе е толкова. Плюс, че се споменава 1 килограм, което може би е общото количество от едно цяло бебе. Дори не искам да си го представям това. Сами можете да си направите математиката. Тези хора са луди, защото не е само един човек, който яде това. Са много хора, които се нуждаят. Както виждаме, това не е просто хапва ми се. Това е имам нужда да оцелявам, както се случва при Джефри Епстейн. И е нещо много специално. Аз никога не съм писал имейли или поне съобщения на хора за това колко се радвам за дадена храна и как не ми е стигнала за даден период от време. Странно е, но отдолу имаме още един имейл, който е изпратен от Джефри Епстейн до Франсис, техният готвач, както казах. Нека да прочетем той какво казва. Разговаряхме за това в ранчото, не знам защо все още не е направено. Джефри Епстейн е бил доста объркан за това, защо не е доставено. При записване на видеото съм пропуснал една част от имейла, която е в най-долната му част, така че в момента ще я разгледаме. В нея пише: да, наистина, когато се върнах, кучето ми е изяло цялото сушено месо от раницата. Франсис прави още 170 грама, точно толкова, колкото им трябва. Така че мога да го изпратя. Чувствам се по-добре, благодаря. Днес тичах 800 метра, което за сега ми е достатъчно. Как е на острова? Пратено от Стив Хансън. Както казах, защо трябва да си дават един на друг, ако това е просто говеждо сушено месо? Толкова ли не могат да си купят? Отново задавам този въпрос. Продължаваме с следващият имейл, в който пише: здравей, блокирано е името. Ще бъде ли възможно да направиш още една порция beef jerky за Джефри Епстейн? Неговото
свършва. Джефри Епстейн, както разбрахме в миналите имейли, е бил на, може би, такава диета, че не може да яде нормална храна. В диетата му влиза само сушено говеждо месо. Явно не може да яде друго. И това е доста плашещо. И за момента това е последният имейл, който ще разгледаме за този епизод. И той започва така. Изпратено е до Джефри Епстейн. Джъркито ще бъде с мен, когато отивам до Лос-Анджелес. Аз мога да дойда утре и да се погрижа за бялата рибатон, ако искаш. Какво може да каже? И какво иска да каже за бяла рибатон? Така, продължаваме напред с следващият имейл, който е отговор на този. Джефри Епстейн е на острова и има бяла рибатон с него. Можеш да дадеш на този или на някой, който знае какво да прави с бялата рибатон. Това ще бъде уникално. Някой си е все още на ранчото на август 27 2012 година, 12:52 вечерта. И пише: съжалявам, но като се замисля, утре ще дойда, за да може да се случи това с сушеното телешко. Интересно. И подгответе бяла риба тон. Това бяха имейлите, които ще разгледаме днес. Има и много други имейли, в които, например, се говори за това, че Франсис работи в ресторант, който се казва The Cannibal, т.е. канибалът, и се намира в Ню Йорк. И нещата не звучат добре. Франсис им е готвачът, както казах няколко пъти, и той е човека, който го приготвя за тях. Това джърки или по-точно говеждо сушено месо. Да, напишете ми какво мислите за това и дали искате да говоря повече за тях и да разгърна повече тази тема. Но нещата, които се случват, наистина не са добри. И имам един много голям проблем с Епстейн файловете за сега. За това, че всички говорим за тях и има проблем в това, че и демократите говорят за тях. Но демократите в Америка всъщност говорят за тях като че Доналд Тръмп само е там, че Доналд Тръмп е виновен. Според мен така се отдалечаваме от идеята за Епстейн файловете. За какво по-точно служат те? Каква е целта с тях? Да можем да спрем трафикът на хора, а не да обвиняваме само един човек и да го превръщаме като идея за нападки на една политическа фигура. Тя не е само една. Трябва да се нападнат всички и да има отговорни. Трябва да има отговорни за това. Трябва да бъдат задържани и да получат това, което заслужават. Както Тръмп каза в скорошно интервю, аз няма да отида в рая. И съм много сигурен в това. Така че хора, не знам какво да ви кажа. Светът, в който живеем, е пълен със зло и честно да ви кажа, вече започвам да не се изумявам на по-големи извратени неща, които може би ще се случват за напред. Това е, хора. Благодаря много за гледането. Споделете с приятели, ако ви е харесало. Може да натиснете лайк бутона, може да се абонирате за канала и да напишете един коментар дали искате да продължавам да разглеждам Епстейн файловете, да ги коментирам и естествено да ми кажете това, какво мислите по тази тема и дали вярвате, че това е детско месо за тези ритуали, дали вярвате за всяко едно нещо, което се говори като конспирация, която според мен е много вярна. Виждате, че не може един човек да бъде толкова въодушевен за една храна и само за нея да пише, което граничи с лудост. Благодаря много отново. Чао, чао и до нови срещи, хора. Peace.